Добър ден, аз съм работващия Виктор и много се извинявам, но както помните миналото видео имаше лек проблем с качеството и това ще има и следващо, но за следващото ще ви кажа. Много се извинявам за проблема, но просто при снимането съм бъркала една настройка и ще ме извините. И от мен е приятно гледане. И здравейте на всички! Аз съм Виктор от канала BullsHevsG. От миналото видео трябва да помните, че правихме къща. Къща. Голяма къща. Ако не помните, и сега ще припомня. Направихме първи и втори етаж и колоните отстрани. В днешното видео трябва да направим прозорчета и стените и таван и обзавеждане. Нека да се заемем с тази работа. Първо, ето тук. Дай да измерим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 блока. Значи, 2 блока. 9 минус 2, 7. Значи, ако е един блок, мога го туря и тук. Но вратата ми ще е 2 врати. Ето тук. Тук и тук. Ще го измислим, бе. Ние сме умни хора, бе. Нищо, че говорим като горето, бе. Значи, взимаме той, скели и глупами. Трябва да отидем до последния етаж. Тъй, сега. Пъми и се изнерви вече. Аз съм пълен идиот. Нямам думи за себе си, бе. Аз съм... Нямам думи, какъв идиот. Нямам думи. И може да си махната и да си блека хубавата бруска. Чета с сърбуцаната бруска не е хубава. Не е представителна. Оп. Сега... Значи. 1, 2, 3. Няма да направим този скок. Нищо. Ще взем още скели някой ден. Значи той ще да ме кеф как изглежда. Значи сега трябва да правим таван. Да, взем доста стълби. Реално
2 стака мисля, че не стигнат. Само мисля, аз пък не мога да мисля обаче. Това е един проблем. И ако чуете някакви странични звуци, моля ви, не ме хейтите. Но, але, защото и сега ми дойдат любимите ми хвърчила и някой му удари тако с хвърчило, ще изнервя. Иначе ти скели много дом. Ражите миналите къщи как ги правих. Само, че може би трябваше да ми направя по-плътно от него. Паркур. Изнервям се. И след малко ще фъкне клавиатурата. Изнервям се. И след малко ще фъкне клавиатурата. Но нямам камера. И след малко ще побудя. Нямам камера. И полудявам. Много полудявам. Полудявам много аз. Знаете и то половин стак ми отне горе-долу децика малко повече, ама за един ред. А нагоре верно става по-малко място, но щом за един ред ми отне половин стак, то за най-големия, не ми се мисли. Аз съм най-слабоумното същество на света. Най-слабоумното. По-слабоумно от мене няма. Па съм се фанал. Аз съм един тъп стримър. Ще падна. Не си опънах като хората с келито. И сега ще се мъча 100 часа. Защото ние тъпите стримери не може да правим интелигентни неща. Този компютър като самолет до мене. Не знам какво ли се чува на камерата. Зато и гледам да говоря малко повече. Тук са ли? Ти се изнервих. Ати. Сега. Трябва да слезем долу за още. Извинете го. Горе ръцете. Нищо не съм направил. Искам да спа. Ох, да, с краката. Уни ми вика сладък сън. Олеле. Една дупка ще има, я ще я нацелим. Като най-големите слабаци на Майнкрафт. Никъде да го играе вече от 100 000 милиона години. Значи. Правим 3.
След това правим тъй. Тук ми казва, че може и още. Правим още материал. Правим още стълби. Май няма ми стигнат. Ама... Верно ли? Един блок скок имах и не успях да го направя. Сега. Нямам глас вече. Браво на мен. Значи той не знам да не го разделя на още една част. Ще взим да станем в много пък. Смятай 3 части. На къща. Но тя е голяма къща. Ние си говорим доста. Ама аз като взима да го режа тут. Знаеш какво ще остане. Аз като почна да режа, то няма остане нищо. Значи имам повече дъски. Стълби. Който иска, продавам стълби. Защото правих такота и ми остана такота. Продавам стълби. Защото значи трябва да правя още 2 къщи сигурно с тях. Смятай, ще ми стигне да изране този покрив и да го направя на ново. Тя с много материал направи. Сега. Как имам точно малко останало. Абе, ние търновците сме много зле. С нощи ходих на поликлиниката. Трябваше да ми вземат снимка. Но че ние там се ориентирахме с баща ми къде трябва да отидем. Казах на майка ми, тя ми вика ми да ми бяхте извъннали бе. Ние сме ходили на майната си. Ние като влезни, аз пък на поликлиниката, много обичам да му викам на този поликлиника. Колко ми стана? 13 минути. Добре. На болницата. Като влезнеш на главния вход, не съм те ударил аз. Като влезеш в главния вход и фанеш на ляво. И след първото гише има едно нещо. Едни стълби надолу. И слезнахме по тези стълби. Отидохме, там имаше 2 входа. Фанахме единия. Десния майче. И отидохме на още едно гише. Там малко по-навътре в коридора има още едно гише. Отидохме там. Една баба изнерви лекарката. Тат се изнерви. Подбра ги всичките, ама тут ви са и друг въпрос. И така. И отидох да ме снимат. 30 минути по-късно отивам при личната ми лекарка. Поглежда снимката и короче у мене. Даде някакви лекарства, не каза нищо. Да съм добре, да съм зле. Сега, след като свалихме цялото скели, обрахме почти навсякъде
гледам някъде да има още. Все ми липсва едно. Едно! И ми свети едно, ама... Сега дърпам го навътре. След като съм изрязал слагането на скелето и ето сега сме на това черже. Сега можеш би, защото трябва по-голямата къщичка там. Ако виждате, съм правил един блок по-високо. Но понеже тук имаме и таван, не съм правил един блок по-високо. В смисъл тук. И може би вижте как ще го направим. Ето така. И смятам, че има някакъв проблем. То нали за мен, като ние заселените, няма никакъв проблем. Ейте, и с едната страна сме готови. Ето, аз съм си измислил по-бърз метод. Но пропуснах едно блокче и там нищо. Когато слезем на първи етаж, ще го правим там. То е лесно. Спирам за малко забързания кадър, за да ви кажа, че нали ще го забързвам на места. Понеже това и ви можете да го направите. Не смятам, че чак толкова сложно. Така, това беше последната стъкалция и с този етаж сме готови. Аз стигам да спъм, че ми се спинка. Спокойно си едно хубаво пръстите. И нека да доиграем играта. Ето. А сега изглежда така. От едната страна изпуснем, че нека да го добавим. Ето за това ви говоря, че съм изпуснал. Извинете, защото просто се побрах и те могат по-тихо. Аз няма работа. Коле кажеш на баба. Тя не може тихичко. Тя трябва да... Казах тихо, ако чувате. Мисля, че микрофона ни добавя чак такива тихи звуци. Дънгар. Да правиш, първа снежна тя вече. Абе, махни се, бе! Ще татна! След като го порязахме с стъкло, ако не се махни, ще те цапна с вилицата. След това с моя ще разрежа. А тя вилицата ще стигне на тебе. То ти си слаб. Ма ще цапна с вилицата. Обещавам ти. И интериора ще е в следващото видео, защото става много дълги видеа. А дългото видео смятам, че няма да се хареса от повечето. И сега правим горе тези жуц, отдолу е тези жуц. И ти, което чувате, е чушма.
си вътре! Нищо няма, нищо не е станало. Колега, нищо не е станало. Нищо. Значи, ако те ми влизат в къщата, ще ги убия. Всички. Бързо марш вънка! Марш, марш! Гледай го се как ми влиза на къщата до ногата, без да съм го викал, без да съм го канил. Гледай колко хубаво излиза. И това не е къща. Ето, тук ще се качваме на нагоре. Те някак да се качат. Но ма кефи как не е станал тито. Сега. Само се оправим да може да се качваме горе. Просто пробираме строителните материали. Тук. Сега. Вземи 5 стълби. Мисля, че 5 стълби ще не стигнат. Даже не остана един. Значи. Турам факлики и излизам в обедна почивка. Оставям то и излизам в обедна почивка. Абонирайте, лайкайте, шервайте. Няма както миналото видео, чуткета кебабчета, но абонирайте, ако лайкнете. Не знам какво хубаво нещо има за вас. Значи, ако не се абонирайте, тая нощ, като заспите, ще ви изям ногтите на краката. И краката, и пръстите. Защото аз обичам да ям крака. И от мене нямам какво да ви кажа. Чао!